Здравейте! 19 август е днес. Ние се намираме в магазин Aqua Design срещу гара Подуене и имаме много специален повод тук в магазина. За да видите какъв е повода за този клип, останете до края. А преди края няколко интересни неща. Понеже това, което ще ви покажа накрая, го очаквах с много голямо нетърпение, не съм имал време да снимам какво ни е дошло, а знаете, че риби идват постоянно. Затова много набързо, в такъв телеграфен стил. Какво ново дойде напоследък? Ананасов хелер, супер добро качество. Даже преди малко доста бебета извадихме от аквариума. Оранди нови, те са като старите Калико оранда, но голям размер, XXL. Супер добро състояние риби, има и светли и тъмни. Geophagus Proximus, отдавна не сме имали. Вижте за какво става въпрос. Вижте за какво състояние на рибите. Знаете, един от най-цветните и кротки геофагуси. Понеже акцента на клипа е накрая, затова тук действаме бързо. Само най-интересните неща. Най-интересно Scalaria Platinum. Вуална Scalaria Platinum, чисто бяла, без нюанси. Между другото и най-дребните от тия скаларии се хранат добре. Не е окей да има така разлика в размера, но така са дошли. Друго, което отдавна не сме имали, Scalaria Manakapuro. В момента имаме и Scalaria Manakapuro. И пак казвам, всички тия супер интересни неща въобще не са акцента на днешния клип. Представяте ли си за какво става въпрос? Червена шапка, много добро качество, среден размер. И да речеме последното, което ще ви покажа като риби, последното, което, извинявам се, за което почти свършват, отдавна не е имало, не знам как ще се видят, шоколадово горами. Шоколадово горами бяха в два аквариума, сега вече са само в един. Шоколадово горами, не знам колко се е видяло, ако искате да го видите добре, идват растения, естествено всичко е пълно, получаваме вносове постоянно. Сега не мога за всеки внос да ви снимам това дойде, знаете, трябва ли ви нещо, идвате в Aqua Design. Обаче искам нещо, понеже ми е много стара страст, цихлидите, да видите и какви цихлиди, гледайте за какво става въпрос, африкански цихлиди. Два аквариума с африкански цихлиди, алунокари, които сега не е нужно аз да ви го казвам, виждате, вау. Тия, а другите са два пъти вау. Сега моя екип от оператори ще ви ги покаже. Вижте за какво става въпрос. Алунокара, Оби, алунокара, Бенши. Наистина супер риби в топ състояние в Aqua Design. Тук трихогастери, орнатуси, колизи и така. Основното на клипа, което всъщност исках да се похваля, но търговията повелява, че трябва да ви разведа из магазина, да си харесате неща и после да дойдете при нас. Но основното е нещо, за което загатнах преди няколко клипа, а именно, че очакваме и го дочакахме един голям внос. Голям внос на аквариуми, които лично аз съм искал да продавам преди много години. Тогава беше трудно, в един момент имаше една къса серия, продавахме. Това, което ми направи впечатление е, че това бяха аквариуми, които не последва никакъв сервис при тях. Нито един клиент не се върна с оплакване от филтър, от осветление, от каквото и да е. И сега въпросните аквариуми днес вече ги има при нас, така че от следващите 2-3 дни всичко ще бъде разопаковано, описано и ако някой реши, би могъл да дойде. Ето, за най-нетърпеливите ще покажем коя е марката. Aquatlantis. Това са португалски аквариуми на изключително високо ниво, изключително качество, огромно разнообразие, асортимент и са, което за мен е фактор и не фактора, показател за това, че са качествени, изключително добре представени в Германия. Ето вижте за какво става въпрос. Като за първи внос сме поръчали и от по-скъпите модели, по-големите, които са с шкафове, луксозни. Между другото, ако влезете в сайта на Aquatlantis, ако ви предстои да си взимате аквариум, ще видите, че имат всякакви модели. От по-ефтини и по-базови до супер луксозни и скъпи. Ето тук има аквариуми, така наречената Tower серия, по-високи с шкафове, изправени. Виждате ли? Така. За да не ви мъча повече, па и честно казано себе си да не мъча повече, взимам макетния нож, почваме да разглабяме, да гледаме
Супер интересно ми е и пак ще кажа на тия, които работят това, което им е кеф. Истина е, че човек ако работи каквото му е кеф, някои работни дни въобще не са му работни. За мен днес ще е огромно удоволствие да видим новата стока. Ако искате и вие да я видите, в магазина срещу гара Подуене. Aquatlantis вече е в България, в магазините на Aqua Design. Това беше от нас, пожелайте ни успех, а на вас хубаво лято!